Здравейте на всички! Правя едно включване, понеже отново започнаха да играят същите политически игри, както до сега. Когато народа започне да се обединява срещу олигархията и мафията в българската държава и власт, веднага има някакъв момент на разцепване на общественото мнение. И за съжаление, това отново го виждам с новото правителство на Андрей Гюров, което отива и прави нещо неприсъщо за служебно правителство, което има да решава една камара вътрешни проблеми. И въпреки всичко, той отива в Украйна да подписва споразумение за сътрудничество и да искат да даряват реакторите на българската държава. Като в цял свят казват, че ще се развива атомната енергетика, само в България ще си даряваме атомна централа, при положение, че плащаме безумно висок ток и някой отива и ти казва заради регулаторите. Не е заради регулаторите, заради високите цени на производство на електроенергия в целия свят. И атомната енергетика е върха на енергетиката. Няма значение кой е добър в нея и кой не е. Все едно да кажем, че германските автомобили, японските не са добри. Все едно да кажем, че американските джипове не са добри. Все едно да кажем, че американците не произвеждат най-добрите микрочипове. Няма как тези неща да се откажат. Тук не говорим харесвам или не харесвам, а каква е действителността и какво трябва да направим, да вземем истинско управленско решение, а не да отидем и да почваме да говорим ала-бала и да продължаваме, все едно сме привърженици на Левски или на ЦСК. Сега, това е пълна простотия. Отделно 17 милиона се дават помощ на Украйна. В същия момент в България един животновъд, Байрибан, не може да намерим. Не само той. В Карловско животновъдите са под карантина и на много други неща. Това, което се случва в България, е отново изместване на фокуса и нерешаване на основните проблеми по приоритет. Основните проблеми са вътрешни. Това правителство трябваше да отиде, да започне да осигури честни избори, да покаже как стигнахме до тук. Защото ни пак махаме фокуса в съвсем различна посока. Затова мой апел е, просто знайте го, това е част от политическата система. Това цели да дигне рейтинга и на Възраждане, и на ППДБ, които отново да почнат своите привърженици по някакъв начин да ги втвърдят, за да могат да излязат, да направят някакви ядра. Това отново е някаква схема, а обикновеният човек отново да страда. Днеска в 10 часа гледайте в Свободен глас филма за Байрибан. Разпространете го. Да видите какво се случва в България. Ние сега ще видим да намерим начин да съберем средства, да помогнем с храна, за да може човека да изтрае малко. Имаме план и идея какво трябва да направим, но искаме да се концентрираме върху вътрешните неща и не докато един се мъчи да прави нещо вътре за България, той да бъде унищожаван, както и ние сме унищожавани с исторически парк, както животновъдите, земеделците. Виждате, всеки, който иска да направи нещо за България, е унищожаван. И в същия момент ние почваме да говорим само за външни политики. Ето, това е начинът, по който ни държат роби вече 36 години. Дайте да го спрем. До 19 април да се концентрираме. Всеки един, който ви говори за външни политики в този период, трябва да знаете, това е човек, който отново иска да ви разсея, защото имаме много малко време. Гледайте днеска от 10 часа филма за Байрибан. Ще се излъчи също по кабелните телевизии на Канал 3 и на България 24, които, ето това са телевизии, които ще ви покажат истинско съдържание, а не да ви тъпчат главата с ергена или с разни други глупости. И следете, ще се хванем да помогнем на Байрибан. Ще видим, днеска сме му организирали един тир с царевица 25 тона, които ще му стигнат за 7 дни. Но трябва да намерим какво да направим. И другата събота, един ден преди Велик ден, тогава, следете, ще е момента да отидем, да съберем повече хора и да намерим начин да хапнем агнешко, ще си платим, затова ще дарем дарение, няма да си плащаме. Да видим полицията как ще дойде да ни спре. Не ги ли е срам, бе, да отиват да спират там
а в същия момент да отида да кажат 17 милиона евро за Украйна, ще даряваме реакторите, а българите умират от глад, се чуят какво да правят. Това е действителността. И тук говорим, ние елементарните неща не сме решили, тръгваме международни играчи или ще имаме някаква международна политика. Как? Накарайте един човек, който е без пари, без имоти, без знания и умения, да ходи някъде да се договаря. Никъде не може, той е роб. Същото постепенно го правят в България. Не дейте вярва на тези заблуди, които ви правят и не дейте повече влиза в тяхната игра. Всеки един, който ви го прави, е част с мафията. И отново, както казва Бате Бо, ще бъдем многоточие с 200. За да не сме повече жертва, а ние да станем хората, които управляваме, следете ни и давайте да действаме. Има какво да направим. Чао за сега.